Застудяването на времето от началото на октомври очаквано е активизирало браконьерите в горите в Северо-Источна България. Заради падането на температурите, дървата за огрев са търсени, особено в по-малките населени места, където немалко домакинства все още се отопляват с този тип гориво. Само за седмица горските стражари са извършили близо 1400 проверки на територията на Северо-Источното държавно предприятие. Съставени са 12 акта по закона за горите и един акт по закона за лова и опазването на дивеча. Задържани са пет каруци, и инструменти и над 11 пространствени кубични метра дърва за огрев, без маркировка и разрешително засеч. сеч. Най-голям брой от нарушенията са регистрирани в Държавно ловно стопанство Чернилом. Там са задържани над половината от конфискуваните дърва и 4 от 5 каруци. Останалите нарушения са в Държавно ловно стопанство Шерба и в Държавните горски стопанства Суворово и Нови пазар.